Здравейте, днес ще играем Supermarket Together с Данката. Кафетозо е. Кебабчета кюфтенца. На 3,50 е малко кебабче. Много скъпо е. А нещо друго искаш, а? Ау! А? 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 А! Искаш. Котка, искаш да ядеш? Не! Не съм китаец. Котка, искаш да ядеш? Кафето черня, бе. Кой? Не знам. Аз ги дискриминирам. Аре, би. О, попа? Чакай, попа! Попа! Попа, къде е Попа? Сега ще го изрежем. Не! Брат! Ето го. Връща се. Да. Връща. F. Готово. Така. Трябва да купим Значи, такова рафтове. този път не купуваме цветя. Добре, няма да купувам цветя, как се купуваш? Тап? Окей. Сега. Дай да си сложим 2 чекпоинта и двамата да могат да работим. Да сме като Get Back to Work. Много Дръпни се. скъпо е! Дай, дърпай, бе. Стой Дърпай малко. малко. Къде Ети. ще е другата? Е тук. Ай. А, Storage shelf, не. Продукт shelf. Давай да наслагаме такива. давай. Как се слагаш? Ай. Съсе. Брат, так му ще го сложа. Йони е играч, там дед беше с синята фанелка и на Дунав. А не на Кой граджуе? Левски. Дед тези път ми го беше прашил на със сиво. Не ме Сещаш се? интересува. Е, чао. Кибири. Сетих само не ми пука. Дърпай. Да за какво ще е малък крафт, бе? Чакай, Макшо. Не купувай повече, не купувай нищо повече. Ще купим само един-два. Ей, тук един А, рафт ничего. ще сложа само. Добре, ще купим един-два фризера и толкова. Защото после да имаме пари за продукти. Чуно? Да. Съжи още малко рафта и толкова. Трябва да пази някой за кръци. Бодигард как да се наеме, бе? О, няма смисъл от бодигард. Пешо Ние сме бодигард. бодигарда. Пешо бодигарда. Delete mode. В пари. Не бе, не съм това. Какво купи? Чай, че си викам, че пак на слагаш цветя. Да, добре, готови сме. Толкова е добре. Аз ще купа стока. Имах Поръчвам стока, да знаеш. 1500. Продукт Аз ордер. взимам такива... Чай, супермаркет. Не бе, не супермаркет, бе, къде е? Продукт Добре. ордер. Я чакай. Има бутон, има някакъв червен бутон на каста. Ма ние трябва да почнем първо, я почни. Чай, ще почна. Той. Почваме. Ей! Продукт Ма- ордер. Вече имам котка. Чай. Няма продукти, бе. Чакай, бе, бъгна ли съм? Не, Чакай, какво стана? няма продукти. Май са бъгна. Са бъгна. Чай. Ето е. Вече трябва да има. Има ли? Да, има. Как? Как ги намери? На Basic Product горе ляво. Да, видях. Какво купувам? Аз ще купа, ти върви оправя там, приготви са. Ти купи от всичко по малко. Аз ще купа от Dairy Product, дете примерно Milk. Окей. Аз ще купа от тея Cheese. Basic всичко. Омо. От Basic всичко по 3 ще купя. Да, ние имаме достатъчно пари. Спокойно. Това защо е по тук? Добре. Значи, 3, трябва... Ти какво е? 1, 2, 3. $764. Чакай, бе. Как се сложи? О, не! Омо. Купчината на смъртта.
Я чай да Дей. затворя вратите да не идват кръци. Защото помниш последния път какво стана? Ти вода купи ли? Да. Лата. Лата. Ама дай, я затвори всички врати. Не може си. Една я служи само да се Да. излиза. Изчакай. Ма, Защо не не мога може да... да затворим магазина малко Не може. да заредим. Чавай тази врата, ще не мога да я бутам. Чай сега. И така хора, магазинът е зареден. Сега е време малко да подабием хората. О, касиерка ще бъда. Чакай. Няма да бия никой, шегувам се хора. Не би. Гледай, брат, тия колко много паста взеха. Ще ги бия. Давай, те с много искада. Пастата много бързо Ето, свършва. Корнфлекс. Я отиди малко на другата каса. Готово. Опа. Хайде, по-бързо. Не мога ли да го скамна и да му дам Имам по-малко? работно време. Хайде бе. Не разбрах ти, че искам да стегвам. Да. Нощ стана, защо сте толкова много? Мале, попа купи целия магазин, брат. Давай. Той влиза и излиза постоянно. Ще влезе постоянно. Че да бе, какво прави ти червеното бутонче? Я зарежи малко касата, вари гледай за кръци. Затвори касата с червената копче отстрани. Брат, то с какво направи, бе? Ти ако знаеш при мен какво купуват. Брат, то си изкупи целите прахчета, каквито да са. Това е Не я чедър, прави. бе. Чедъра. Наркоман. Изкупи целия чедър, бе. Ти прахчета викаш. Да, бе. Малко ви надам в пълноцен, колкото трябва, но... Малко. Никой не му... Бъдете живи и здрави. Хайде. Дали служа в Changer? Не. Брат, това момиче, това мъж или жена е, бе? Ела го виж. Че малко. И това да отпреде. Че момиче. Виж каква коса има, бе. Пичага, Обърка се, викаш. пичага с карта си. Или? Брат, дадох му повече от това. Сега сме на минус 13 долара. Дах му 10 долара и си мислих, че са 10 стинги. Това видео не е спонсорирано. Ние сме бедни, друго да е спонсоран. Как да върна пари? Нямам се напредна. Върнах му повече, защото съм добър. Попа няма пари без това.
Мали, какъв въздуши. Ой, Давай. те що ни крадат, бе? А? На те си има нещо. Сега ще видим колко са ни крали през времето. 9 лева и 40 стотинки. А реката пусни да ме тъгнеш. Аре не. Ти тагна ли ма на първото си видео? Не, защото ти не участваше в него. Значи аз няма съм сърдит, значи. А, Оправя още. Моли, то купи целия магазин, брат. давай. Фалирахме. Тя би нищо, защото са на $1000, значи наистина сме фалирали, нямаме нищо. А, на $1000 сме. Много добре, бе. А ти дификълти, защо е толкова лесно, бе? То на първия ден не изграбиха си нищо пъти, като бяхме на едно или две дификълти. Да, помня. Ти може и сега да са не изграбили, между другото. Ама тогава ни показва. Знаеш какво, ще съм гаден? Или ще съм добър? А ето, ще ти дам с $1 повече. Да, знаеш да идваш тук повече, пич. Да. Ти много Аре, практика. пичове пътеките. Я виж, дори вече може да се тръгваме от тук. Не ще Аз нямам съм. затворих каста. А, да, може да се тръгваме. Аре, пътеките не ме Чакай, интересуват. чакай. Аре, бе, бягай. Затворих каста, имам още 2 клиента. Затвори си каста, кой е дошъл, дошъл. Чай, че тук някой беше накупил много неща. Брат, много мадрант, като купат 1000 работи, бе. Ще фалираме. Еми, то по-хубаво да купуват. $37? Абе, брат, тая челото и що е по-голямо от касата, бе. Не. Брат. Ае, Чакай, няма да си приключа моя работа един ден. краднал ли си нещо? Не мисля, някой Така. да крадне. Хора, ето е най-яката част в играта. Просто взимаш метлата, като си готов, правиш ето е. Ела. Бам! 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 Аз съм готов, май. Крадеш ли, бе? Бам! Дичи са бюс. Да. Даже аз мога да бях мили. Толкова чака тук, бе. Не, Айде! не знам, май. Working day. Какво? Не са награбили. Минус $870. Не знам. Идеални сме. Хайде да си купим още работи. Така. Да. Нов ден. Не може. Нов ден. Къде си? А, ето. Пърк взем. Така. Ау, бе! Ела, сега ще вижте. Сега. Сега ще виж какво ще направя. Къде си? Аре, едно. Кранквам найтите. Yes? Добре. Давай да поръчваме Войдите. някакви. Дай да поръчваме някакви работи. О, вече има и сода. Да си игра. Ами аз от това вече. Да, аз от това пъти от тук. Или обратното. Купувам 2 стека Ясно. сода. Чакай, сода. Да, вече имаме Кога сода. стигнахме? Вече имаме сода. Никога стигна. Ще отида да си купя. Ще отида да купя повече фридж. Basic фридж, double фридж. Фриза. Маля, аз купих много сода, бе. Май. Ама ти каква сода купи за така за фризеране? Да. Ама купувай нормални продукти.
Да бе, нормално да го ползвам. Идеи. О, имаме йогурт вече. Ами нямаме пари. Да, знам, ево да видиш коса. Какво може да си позволим? Ела да направиш султа на $1. За $200. Какво ще направя? Знаеш какво? Не. Не изхарчай парите. Един кашон ориз ще взема, че май няма много. Ма ти какво си поръчал, бе? Няма ориз ли? Няма ориз ли? Supermarket opened. Повече отвори продукти, повече грабеж. И затова ще кажа Вземи си метлата. атеш. Стига. Някой влезе. Ма ти мога да отвориш вратите, май. Отворени са. Две са отворени. Достатъчно са. А ти що не мога го попам? Горе. Е, така е направено. Ай, мани го е, искам да го попам. Не! Добре, аре от една врата. Сега ще От една врата, ама да може да се Сега влезе и ще да го излезе. оправя, ще го оправя. Виж. Затова. Но на мене не ми да. Ето Гледай. бе. Ето тук ще се влиза. Чао. Ама ти внимай. Така. М, Госпожа дъска. Ай да, никога. ти виж какви детайли има тук. Ванила йогурт. Хора, знаете това, че казаха ти не знаят, че слушам такъв вид музика. Да бе, да. Не слушам. Как се казваш този, защо забравих името? Мазнев. Митрев. Така се затварям. То малко се е облякал като крадец. Или просто кожата му различна. Да. Не беше бял. Те, че не е крадец. Хора, това видео няма расизъм. Не бе, няма. Няма такова нещо, не съществува. Ек. Това ми вика ек. Кой ще ви кажеш ти? Джез. Тя правят ночи. Полиция! Джез. Гах. Стигнат бруми нюр арсе. Моля! Каза ми, ще тикам пръчката в газа. Не, няма да не си плащаш. И сега първи крадец. Още ли нещо няма плащаш? Моля. Открадна бе кола. Бах. И моята кола ли ще Диабет. крадеш, бе? Брат, тая ризата е малка. Играта се казва Supermarket Together, ако искате да я играете. Безплатно от Steam.
Ама ние Няма да взехме не за си плащаш. Няма да Ние не си взехме за плащаш. пари. Нали те? А? Безплатно, но я взехме за пари. Не. Правиш толкова за... Аз ли? Да. Там само един за... Еми, Да, много, бе. много крадат. Два опита. Вече. Цели два. Да, цели два. Даже не три. Не знам. Става нощ. Hit me harder, baby. Моля! Какво? То ми каза hit me harder, baby. Най-яката игра. Не бе, не бе. Крадеш ли? Не. Крадеш ли? Не. Ох. И то ми каза hit me harder, baby. А! Харесват. Да, подозирам. Така. Нуждаем се от много Пари. пари, акъл, защото нямаме. И да, това вече. Та се опита да откра... И двамата, черен! Той е черен, знаех си. Хора, не съм расист. Само мразя черните. Само толкова. Защо ми каза hit me harder, baby? Защо само мъжи го казват? Само мъже. Тай няма да я пусна да си тръгне. И тя ми го каза. Стига бе! Га. Това за дет ми го каза. Сега да ще правя. Марела ти да работиш. Не. Са. Вътре има един черен да не открадне. Няма да спомня. Метода ми подръка. Да. Просягаш се през това. Да пресегал са пръст. Каста е. Па. Ек. Свършва един накрая. Абе. Какво ми ще ткаш, като се от мой застава? А? Не, това. То черния открадна ли нещо? Да. О, чакай. Гят! Гаят! Така. Това прилича на мъци. Кой бе? Я. Виж му косата. Опа, Вече пак не, няма да Опа. Опа. Няма. Пущи. Тя едната е руса е тъпа. Тя заради това се... Я сега малко чучината. Опа. Ей. Така. Ай. Да се кът банкомата, бе. Трябва да заредим кола. Затварям каста. Охо. Един краде. Няма да.
Ето, то даже отгоре ми пише една Нека крадат, банкомат. нека крадат. Я затвори каста, бе, човек. 4. Затворил съм ги. 5. Давай. Към малко са се побили от И крадене. напред и само. И я го пречи горе. Ма не мали, мама. Това виж колко лут има, бе. Да, Fortnite ли играеш, че има лут? Край. Всички, които излязоха, ще откраднат нещо. Да знаеш. Да, Добре. А, ето. ще Двама. откраднат се затворени. Айде, още една бабка. Та бабичка къде е тръгнала да краде? Да, бе. Краде Тя е вода. най-лесната. Тя е на едно бутане. Пък и не може да избяга. I haven't found this. Малей. Как си дяни боя? Абе, добре, бе. Опа. Айде, черната къде? О, че да затворя магазина, брат, писна ме. Чакай малко само поне да ги Четирима, набия. четирима, помощ, четирима са. Френк. Оле-лей! Те са като пинячи, бе. Странно, моли малко цените. Не бе, то ли от цените. Защото са затворени касите, повечето, които влязат да крадат. Я затваряй. Не мога, нямам, има време още, докато се затворя. Не, Опа, ще крадем ли, Не. бе? Тък те ударих един път. аха. Пината, опа, извиня. Деволшот. Ту тапнат. Виж то. Не кичатната. А, ето, вече мога да затварям. Айде! Не, да ми колко Мъката са откраднали. приключи. 0 4 пъти. са да ограбили. 4 пъти са награбили, да. Yes. А, кой къде е? Хора, Чай, първо се зареждаме. приключи първото видео на Supermarket Together. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала и оставете един лайк. Коментирайте, ако искате поредица и чао!